кажем пак, аз има много бас. Правя го за вас и се кефя. Ти си гаден пе***р, аз ходи си у вас. What the f... О, какво е това? Престарел урод! Да! Здравейте всички от Vbox 7, аз съм Venom 961 и добре дошли в епичният 6-ти епизод на моето оцеляване. А моето оцеляване, както знаете, не съм го продължал сигурно 6 месеца или повече, даже почти една година, вероятно. Та... Какво да ви кажа, просто... не можах да се сдържа и най-накрая реших да направя епизод. Единственото, което е проблем за сега, е ето това, виждате, че нямаме тук, няма не 200, OpenGL, пусна поста. Не, ева, виждате тия гадни квадрачета, това не знам, ме е така. Но ще се опитам да го оправя скоро. Няма го пусна, ако го пусна в фенсите, ще се оправя. Не се оправи. Не ми, какво да се правиш, играме така с малко квадрачета. Та, виждате, само да правя фоф, малко, аз играя на 90 фоф. Така. И ни да го намалим. Е така. Добре, това е уролда ми. Наново го започнах, защото просто нямах сейф. И съм се опитал възможно реалистично да го върна. Просто е тук съм подобрил малко това. Ето с кои айтеми ще започна да играя. Това са айтемите. Виждате всичките тези глупости, но вие, ако сте гледали епизодите, ще знаете, че имам подобни айтеми. Не баш същено подобни. Диамантите точно така. Имах 4 или 3 ли, не си спомням колко бяха. Да, лут съм си дал кобълс, не кобълс, обикновен стон. Така че просто ще се възползвам от малко лут. Нека използвам 16, за да направим малко кол. Окей. Просто мината не съм я довършил. Не, че не съм я довършил, аз не съм я започвал. Така че ще започнем наново в този епизод. И като цяло всичко ще бъде седено наново. Аз просто си да съм въвел. В 1.3, разбира се, защото в 1.1 в пълната версия просто няма шанс да ни изпълне на същото място, просто невъзможно. Самия начин на дженерейтване е много по-различен. Дженерейтва всякакви различни глупости, които по принцип на мен не ми трябват, защото няма и послужат за нищо. Добре. И ще изчакам това да изпече всичките глупости. Така, тук малко кол. Дано има кол тук. Защото си спам къде имаше кол, защото ти до там ще взема още. Проще ми трябва за торчове, за... Оф, е това го мраза винаги. Да вали дъжд в Майнкрафт, това е най-гадната глупост. Ето тук някъде имаше кол. Стих се между другото, как се оправи. Сме на Texture Pack. Да, започнал съм един Texture Pack. Тук за оцеляване съм си направил този смисъл. Специално за това, което гледате в момента. Както и за Survival мапа ми, който ще го довърша скоро. Спокойно, не се притеснявайте. Ще направя клип за него. Ето виждате. Вали дъжд, но не вали. Аз не го усещам, че вали, защото е готино. Опа. Направил съм така, че дъжда да не се вижда. Това е с Painter ли правя, но също така правя и други текстчер пакове, които ще направя клип скоро за тях. И ще дам линкове, за да си ги стеглите. Просто уникални ще бъдат. Не знам, що събирам кобълс, но трябва ми... толкова ли нямаше тук кобълс? Имаше кобълс, спомням, кога правихме епизода и спомням тук някъде търсих кобълс. И бях намерил даже. Защо не намирам, един господ знае. Новата Майнкрафт е абсолютна простотия. Най-голямата глупост,
която нощ направя е да добави всички тия полшенки и простоти. Това се едно игра Терария. Аз не искам игра Терария, искам Майнкрафт игра. Ако искам игра Терария, си игра там с полшенки, глупост, това е Майнкрафт. И не мисля, че е редно да има полшенки, все пак. Не знам, просто... Айде, само за хелто добре, защото вече храната само регенерира кръвта, не я дава веднага и така. Но... другите са напълно излишни според мен. А то Ender Dragon го направил, даже най-големото MLG не е така на survival не мога убие. Трябва си се взел лъкове, стрели, глупости, простоти. Той лъковете ги прави, даже. Какво се прави? Имам seeds, си направя една градинка. Знаете ли как ми се прави градинка? Знаете ли как искам си направя една градинка? Просто нямате на идея. Тук е малко дърт. Ай, какво става крава? А, така. Даде ми едно бутче, малко XP и малко... такова. А, как беше? Е, ледър, демек, такова. Аре, мога сета в момента, избягаме думата. Кожа, да. Кожа, леле, една... не мога сета кожа. 10 часа не мога сета кожа. Кожа. Това е моят метод за правене на простотия. Оп, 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 оп. Какво ще модифицирам, само ми трябва първо малко хлебчета. Три, добре. И тук сега още... хоп. И само ще паузирам клипа тук, забравих нещо да направя. Към тук съм. Всъщност нищо не съм забрал. Да, и в момента ако виждате долу, Blightsiden играе Dota 2. при мене излезна пък, дали ще се види в клипа ми интересно. Окей. Добре. What the fuck, bug? На нещо като бък. Дъжда се още... окей. Не, чекай малко. Това ми е интересно, какво ще бъде. Майкът. Заради, заради. Някаква гигантска планина, някаква гигантска постройка или нещо гигантско видях там. Няма значение. Нека сега на нормал. Че не ми се занимава да не идвам глупости. 10 часа ми седем до всичко, опа. И между другото, ако не знаете, докато задържате шифта и карате по... и си ходите по тия сидовете, няма просто абсолютно нищо да стане, така че може да си обирате нещата така. Какво още? Още 5 минути мисля да снимам клипа. Да, този клип ще е с добро качество, надявам се. Но да знаете, следващия епизод няма с... HD, в смисъл, ще има HD, но това няма да е много добро качество, защото самото заснемане на Minecraft отнема доста памет на компютъра, така че просто ще гледате с предишното качество, което го гледате преди. Няма да има никаква разлика, даже може съвсем малко по-добро да бъде. Добре. Това между другото, ако се чуете, това си обикновен на стон киркане диамантен, защото малко изглежда като диамантен. Слъвам се тук в петия епизод, просто какво рейджване стана от мене. нещо ме уби доста пъти, 3 или 4. Значи първи път умрях просто е така цак-цак, на два пъти ми източи кръвта. Вторият път нещо се взриви в мене. Третият път не си спомням какво стана. Или третият път нещо се беше взривил в мене, нямам идея.
И после бях намерил едно зомби, което не може да се взривява, но имало е зомби и крипер, вероятно, които са ме взривили. Или нещо друго, но няма, аз, нали, все пак се гледал съм много пъти този клип. И ми е чудно наистина как съм умрял така. Все още се чудя, нямам никаква идея. Единия път просто мистериозно съм умрял, защото нямаше абсолютно нищо около мене, което да мога ми вземе демидж. И то такъв голям демидж. Само дано не са се дженеритнали някакви глупости тук, защото ще стане лошо. Знаете за какви глупости говоря? Говоря за някакви underground простоти, някакви минички. Нека просто си бъде уърлда обикновен като си трябва да си. Сега няма тук да занимавам с излишни простоти. Не знам какво да кажа просто. Добре, достатъчно съм изкопал, даже предостатъчно съм изкопал, няма колко. 9-4, добре. Целко се кача нагоре, стане други ден. Да се опитам да си оправя графиката на играта, смисъл. Това, кайло. Аз стих се, тия квадратчета ето пречат. Поне на мене ми пречат, ден на вас не знам да ви пречат. Ще го правя тук. Взема 7 кола, взема още едно. Направим още кол. Само то кол. Нещо има отвън, където пасе. Какво да правим, не знам. От то кол ще да изпеча. Да, ще се изпеча храна. Ето тук има малко. А, така точно 8. Ева. Добре, какво толкова купае тук? Е, нищо не мога. Боже. Това толкова дълбок, че не е накъде. Там обаче нещо мога ми стъпка растенията. Ама, айде каре. Почва ходим на риболов. Оп. Не, обаче лего, не имам вълна. Това е голям проблем. Само си взема малко пържолки и ще слезе отдолу да убия някакво овци. А, забарих меча, къде тръгнал без меч. Те ще ме рейпнат всекви крипа и чая, това трудно си гляда. Ще ме рейпнат всекви изурди. Ева, Iron Sword. Но ме дразни как се... Значи, вратата е честа. Я чакай малко. Добре, различен звук издава това, че кога затвора честа горе, или го отворя, имам чувство, че някой потваря вратата и идва да ме репне. И какво сега ще правиш? Какво ще постигнеш? Ай, кажи ми, какво ще постигнеш? Какво ще постигнеш, като ми влезнеш, бе, плешив? Нищо не да постигнеш. Ще умреш. Първи левел, yes. И между другото, се чуете, няма хода до Ендър глупости, говна, това... Няма го коментирам просто какво е. Ако намеря нещо, намеря това е. Но си игра, с едно си игра на старата версия, 1.3. Тоест, с нали, различните неща тук. Трябва да се образявам с глъда. Трябва да се образявам с паяци. 10 000 вида паяци при това. Събрах достатъчно стрингове за лък вече. И да, ще паузирам докато стане ден, между другото. О, шит! О, шит! Крипър. Добре, събрах, убих малко крипъри и взех стринг от паяци, малко лул, взех от простоти и все още не ми стигат нещата. Добре, взел съм вече достатъчно. Gunpowder ще остава, имам едно Gunpowder, му ще ми стигна. Пържолки, рибка, тя ще си остава глупостите, че от не ми трябва. И просто ще задържа Shift и ще кача по-бързо вътре. Но то. За сега не ми трябва тия неща. И се върнем след малко, след като стане ден и събера още малко
Фух. Слава богу. Да няма да коментирам какво стана отвънка. То вече става дена е. Ааа! Че аз се завъргах, се прави го толкова време съм играл. Че и дърво съм. Забрал си взема, ето. Ево е, най-накрая легло. Yes, motherfucker. Но не едно купче от... То вече стана ден, докато се натъкма. Какво друго да коментирам, вижте какво направиха крипъри тук, просто... Няма да го коментирам това. Ще си остане като белек. Да. Добре. Тук също гръмна един крипър. Ева. Вижте как хубаво е гръмнал, направил е това на майно. И в другия епизод ще видим какво ще направим, не се знае още. Вие пишете в коментарите как доброто старо време. Аз ще... ще правя това, което трябва. И на бутхината ни пише на скайп. Ще правя това, което ви искате. Или не само което ви искате, и това, което на мен ми е трябва. И така нататък. Просто вие давайте идеи. Това е всичко от мен за този епизод. Надявам се да съм ви изненадал и да ви е харесало. И това е. Довиждане.